И ето като сме на тема скоростни кутии, да си преговорим и за диджитата, как се обслужват и какво точно трябва да правите, за да могат да останат здрави и да не бедствате като собственици на диджи кутии и автомобили, оборудвани с такива кутии. Знаеме добре, и тук така се залагат от дилърите частично, че тези кутии не се обслужват, че имат long-light интервали, че производителът не дава и така нататък. Всяко DSG, без значение са сухи или с мокър съединител, се обслужва на всеки 60 000 км, когато се използва оригинално масло или съответно алтернативно на всеки 20 000 км. Видяли сме, че до толкова горе-долу кара и след това се предава, почва да прегрява кутията и така нататък. Така че DSG-тата на всеки 60 000 км, оригинални масла. В момента сме с едно такова DQ381, това е най-новата скоростна кутия от типа DSG, оборудвана е с допълнителна помпа. Нека видим за какво точно става въпрос и какво си говориме. Така, ето тук, отзад на кутията имаме една допълнителна електрическа помпа при нашото DQ381. Тази помпа е сложена заради нашата старт-стоп система, защото при предните поколения много често се изпича съединител и мехатроник, заради това, че няма охлаждане, когато нашия мотор загасне. Нещо, което беше бък при предните поколения. Тук това нещо е отстранено с помощта на ето тази помпа, която върти постоянно маслото, дори когато нашия двигател е загасен. Какво имаме тук? Имаме една стандартна DSG кутия, отпред е нашия мехатроник, имаме филтър от горната част, имаме две пробки като на DQ500 за източване. Съответно, имаме специфична процедура за смяна на това масло заради нашата помпа, която се активира на определени цикли. Отново имаме температурна амплитуда, която се гони, зависимости, съответно базово количество, доливане на масло. Масово това се пропуска, след това виждаме проблеми с DSG-тата, главно с съединителите, защото въздуха, както добре знаем, ходи нагоре, не може да се изкара от нашия съединителен пакет, изпържва съединителните елементи, съответно фрикционите са за кофата, така че следвайте процедурите, за да не сменяте след това съединители. Нека отиваме и видиме всъщност с какви части трябва да се обслужи нашето DSG. Ето тук имаме отново оригинални масла, само оригинално масло. Това DSG вече работи с друг тип масло, не е като предните DSG-та. Имаме филтър подобен на DQ500. Задължително се заменя и чашата. Това е един елемент, който не струва толкова много пари, но може да ви спаси кутията от щупване, докато разберете, че има проблеми и угасите автомобила. Какво се случва най-често тук? Тези чаши са направени за еднократна употреба. Развива се въпросната чаша. Съответно, сервиза Хикс казва: а, нищо и няма на тази чаша. Стяга я след това. Образува се пукнатина по нашата резба. Много скоро след това започва да избива масло. И докато разберем, нашето масло извън кутията, съединителите са за кофата, мехатроника е за кофата,
И ако имаме късмета, нашата кутия чисто механично останала здрава, ако не се отваря и кутията, заради ето този елемент, който се заменя при всяко обслужване заедно с нашия филтър. При DQ500 имаме подобен проблем, знаете, и там има се наблюдава такова спукване, само че там резбата се пука по тази част, докато тук се пука между самите витки. Абе, Volkswagen са си измислили разни неща, така че е хубаво да ги знаем. Хубаво е да ги спазваме. Задължително нови пробки, нова дихтунга и някой, който всъщност знае точно какво трябва да се направи и как трябва да се направят нещата по правилния начин, за да остане нашето DSG здраво дори и след обслужване на маслото. Нещо, което често всеки един от нас е чувал от приятел, или този приятел е бил той и е разказвал историята, че след смяна на масло неговата скоростна кутия е спряла да работи. За да няма такъв сценарий, търсете експертите, доверяйте се на оригиналните части и не забравяйте да споделите това видео, за да стигне до повече хора и нека повече кутии останат здрави.